Здравейте хора, в едно ново видео, където ще започне с свет в Clash Royale. На Survival. Ще играем. Защо? Здравейте хора, не се обърка. Това тези Minecraft стрим погубих. Две Minecraft 2 че и един Minecraft ден. Цел направих малко неща. Там строях мост. Не. Тук. Не искам къща ми. Искам къща ми. Не в къщата ми. Къщ. Ох, мислихте за това клипа. Пей да си овца, бяла овца, не. Зомби. Това е зомби. Искаш ли да те убия? Аз съм трябва с лопатата, като млати главите. Добре, съгласен съм. Та, като цяло искам да видя какво има зад реката. Хубаво ли е зад и там една река? Я пропуснах, че аз направих мост, която тя спреми. Чакай, какво ли има? Дали в главата къде не може да се заселя? Така стълбички съм си направил. Някой ми пише. Само видео по какво пишете. YouTube. Subscriber. Коментар супер. Чакай. Опа. Има 18 дърт. Аз се получи нещо хубаво. Само 18 дърт. Да. Опа. Добре стигнахме. Да продължим на там около. После малко изкопаме да видим какво е там. Надявам се нещо хубаво. Аз не знам. Все пак искам да видя. Как? Не. Не там. Лама! Ще да те убия за грех. Съжалявам, лама. Много искам лама, ама. Аз не съм на такъв етап. Не ме плюй, бе. Че тъпа лама. Знае да плюпа, не знае се от неща. Стока сме се до тия обувки, съм сигурен мега скъден. Не. Гъба. Аз мисля, че е така голям ловкост. Сега ще закриваме. Още една лама. Това е добре. Не искам да видя хвам. Дай ми кожата си. Това е.
Така вже кріпенс. Гладко. Не знам, аз загубих дома. Не, трябва. Там, тук има 1 милиард ламена, добре си остава си изпратиш. Не там да отида. Това какво си? Чакай. Добре, това което си мисля? Не. Не. Кравата е станала пред дърво. Holy shit. Най-вероятно долу е Денджина. Няма влизам в това постава. Не ми се рискува. По-скоро ще го удрям. Той може да се души. Искам само да ви кажа. Много се радвам. Стрима свърши, хора.